Съденето е с тералет направено, пускането на препарата е в дупките на корена, преди слагането на корена, с последващо поливане. След съденето поливка не му е правена, на неполивни площи е всичко. От самото начало още растенията вървят по-свежи, по-зелени и оттам нататък и повече листа. Разликата в тютюна се забелязва, това са две листа, които са от една и съща ръка, както се казва. Значи едното е готово за бране, с по-малки размери, по-малко относителна маса, а другото е голямо, налято, по-плътно листо, с по-голямо съдържание на катран и по-добро качество. Разликата, която се забелязва между използването на теровете и там, където не е използван, желателно е да се използва. И за до година смятам да го използвам теровете за по-добро качество на тютюна. Освен за тютюна и за зеленчуците, на горските почви, които са тук, теровете дава много добри резултати. И препоръчително е да се използва от всички, за да се намалят разходите и да се повиши качеството и количеството на прибраната продукция.